Паметника на патриарх Ефтимий в центъра на София. Това е култово място в София. Няма столичанин, а и повечето българи познават това място. Това е градинката зад паметника. Искам тази градинка да бъде както е градинката зад паметника на дядо Иван Вазов. Искам кметството на София с моите пари да направи това място обитаемо от нормални хора. Не искам тук да се събират наркомани, крадци, и други. Искам тези храсти да бъдат почистени, така че да се види сградата. Ако тези храсти бъдат махнати, ще се получи простор, който ще отвори пространството. И няма да може крадци, бездомници да ползват това място за тоалетна или склад за скрадени вещи. Вижте какво става. Това е ъгъла на Графа, на булевард Васил Левски и Патриарх. Вижте каква тераса. Старата сграда на нотариата е една от най-добрите сгради в София, Стара София. Очаквам госпожа Фандъкова да изпълни обещанието си и през втория си мандат, надявам се да е тя кмет, следващия мандат, да направи обитаемо това място. Обитаемо от бели хора. Това е позор. Няма друга дума. Да. Не знам как ще си измия подметките, но това е. Ако храстите бъдат премахнати и градинката се поддържа, тук няма да е пълно с идиоти, а с нормални граждани, които си плащат данъците. За сведение, това, което виждахте, гледахте до сега, е гърба на Софийския районен съд. Това е институция, която не може да се похвали, не може да се оплаче, извинете, от липса на пари. Или власт, или лоби в общината.